Аз първия път, като идех, немах и черемно тежа. Като ме застана, за да стоям, и аз цяла се отмаях лево-десно. А после втория път, като идех, имах малко по-добруване с уравнотеяща. Сега третия път почнах да се изправям напред сама. Левата рака не можех хич да ga движам. Движам ga сега. Усетя много по-добруване. Уравнотеяща, оно исто така. Тежина усетям. Не усетях тежина. Некоч усетям долека и петте како болява, како тръпкавици, како да ме заболува. Това значи дека се буде Да, болно, така? да. И доктора кажа, вика, има, вика, шанси. Сега, кога бех тай последния път, кажа дека има, вика, шанси. Треба, вика, и вежбане, и вика, соматичните клетки, вика. Има, вика, много, вика, шанси, вика, да се оправи. Вика, аз, вика, верувам, вика, дека ти ќе застанеш, вика. До сега, вика, не съм кажала, вика, на никой такво нещо, ама, вика, на тебе можем да го кажем. Ти гледам, вика, има, вика, подобруване, вика, много. А ти от съблекяйка така да имаш повреда? C5 и C6 вратна кича. Вратата. Да. И имах тук плъчни проблеми. 3 месеца бех у болница в Скопие и 2 месеца у 5 месеца в Купно бех. Да, ма не си извърши операция? Да. На време не съм извършна. Значи уйдех. Откарали съм на тай денка правих на 27 април с обрекяйката. И они, моите са му отнеселе. Населе са му салата на мене. Арно, ама после са ме качили горе укарил. Моите са ме знаяле дека аз съм у салата на операция. После моите са направили паника. Нели оти още не съм излезна шо как. И доктор е обяснил дека нема нищо страшно, дека всичко е уредо, под апарата съм, утре трябвало да се прави операция. И моите сакале се да ме префърлят у асистине на приватно. Не са ме пущиле, не са дозволили да излезам от болницата. Тогава беше баш събранието, тепачката, и салите са затворили. Дори другия ден са ме оперирали, друг доктор. Първо ме примал Християн, после другия ден е дойдел Игор Мерджановски. И он му оперирал право одма, къде е дойдел на работа. И сега, после това, като идех първия път на контрола, доктора ми кажува, вика, къде тебе, вика, работата, вика, шо одма, вика, не си фатна да се оперираш. Вика, до сега не кяма да ти кажеме, пощо, вика, да не се нервираш. Беше от тази стоеба, сега си поларна. Вика, да беше, вика, одма, вика, оперирана. Вика, ти, вика, най-много, вика, за 6 месеца до година най-много, вика, ти давах, вика, рок, вика, дека ти ќе застанеш, вика, на носи. Арно ми, вика, он не, вика, това шо е било, вика, кръваранието на мозъко. Ти моя мозъко тук на ръбето е претиснен. Не е скинен и това шо е било кръваранието на мозъко, е сголемано, дупла. Още толкова повече. И тия матични клетки шо се, матични влакна шо и вика, тони клетки, са изумрани от кръваранието. И оно ще тогава каже, вика, трябва да тереш негде, вика, дека вика, ще трябва, вика, да ти стават матични клетки на сранство. И това е, що да правим, тежко. Трудаме се. Заради държавата и ние срадаме. Салите затвория, не са даделе да му оперират. Трудаме се, потрудих се у фондо да чинам у болницата, да ми дадат конзервно мислени у фондо, да ми дадат средства за додам у Русия, научих се. Арно, ама нищо не ми даде. Никаква помощ, нищо не ми даде. Ни фондо, ни Зоран Заев му пишах и на него. И он нищо не ми помогна. Кажа, ке помогнам барам половините средства от едения от Ратман. После пишах, не ми върна нищо. Нема. Сега пак трябва да дадеш? Сега трябва пак да дадам у юли. Юли трябва да дадам. Како се слагаш? Со донации? Со донации се от хуманите луѓе, преко телефонето, така преко жиросметка.
хуманите луѓе што се донират. Молиме се по друштвените мрежи, по телевизиите, за да помогнат хуманите луѓе. Се до сега што одих, се со хумани луѓе, со донации одих. За сега колку ти треба тешта? Колку Сега 12.000 евра, треба 12.600. Да, 12.600. За 4 дози клетки треба да додам. 4 недели треба да додам. 12.000 евра. Пато ми и околу 700-800 евра за мен и за татко ми што е придружнико. И това е. Овие креветите, опремата сама се и купи? Да, сама, се И сама. имаме и опрема надвор за Да. вежбање? Креветот ми го пратија, го порчих од Швейцарија. Ми го пратија таа справа за вежбане. Исто така, сега чекам од Русија една машина за стоене и за вежбане. Ми треба, доктору ми препоръчи. Тама га набавиме 4.000 евра. И треба да не пратат, за да ми стигне. От Германия поръчих точек за возене. Това е на струя за соколичка да седам и да возам. От и обичен таков, що са тия обичните, не можем аз. Какво ще да правим? Мора да се трудаме. Добро се чувствувам. И психички, и физички се чувствувам много добро. Гледам от има подобрување. И кога гледаш от има подобрување, толкова повеќе ти дава снага, надеж. Имаш да се бориш. И мора да се бораме. Най-много имам 2 деца, най-много и заради них. Мора да се борам и заради мене, и заради децата. Децата се навикнали? Навикнали са, они знаят, гледат. Гледат така как вежбам, как чинуват. Радуват се и они. Ама то е, все пак майка си треба. Тя е маленкото 4 години. Татко му гледа, големото исто и оно. На школа крајна право оделение. 6 години, 7-та. Големото беше 4 години, маленкото 2 направим со брикягата. Големото още всичко се сеќава. Всичко кажува. Како било, шо е било. Всичко. Они се гледали всичко. Знаат. Ама това е.